Тук при нас пристигна PlayStation 4, който има проблем с HDMI, както клиентите казват, и има някакъв проблем при работа. Така че ние сега ще видим какво може да направим. Да, действително има проблем. Вижте, буксата, като се пипне и става мазал. Ето сега няма картина, сега понекога идва. Давайте разглобяваме какво става вътре. Отварям конзолата, за да стигнем до порта, нали, за да мога го правим. Погледнете тук. Термопаста с термоподложки. Това не трябва да е така. Слага си или едно или другото. Тук по принцип в случая са термоподложки. Тук тази, погледнете, късана и слепена с термопаста. Страшна работа. Дайте да доразгледаме порта, па и това ще го правим. Така, ето и буксата на четворката. Нещо наредно виждаме ли тук? Ето чат. Тия четирите кръченца. Всичко. Това се движи. Това много се движи. Те виж как са се надигнали. Да. Сега ще ги оправим. След буксата да направим едно почистване, виждате тук супер мръсно, тук всичко е супер мръсно, термопастите, нещата помните, така че дайте поправяме. Положението тук вече е доста по-различно, както и там. Сега сменяваме термоподложките, пастата и другите термоподложки вече са на лице. Ето вече конзолата готова. Гледайте, мърдаме кабела вече навсякъде, няма да прекъсва, няма, всичко е абсолютно точно. Ако искате да помогнем вашата конзола, пишете ли съобщение или елате място в град Перник.